показателно е дигането на цените на синята и зелената зона в София. Дигат се цените и на издаването на документи. Личните карти ще са с нови цени. От 13 лева стават 10,74 евро шиткоин цента. Затова еврото е шиткоин. Понеже обяснявате, че думата шиткоин е десемантизирана и означава нещо конкретно, искам да ви кажа вашата любима рубла днеска как стои на пазара. 1,1 евроцента струва тя. 1,1 евроцента струва една рубла. Това, господа, е дефиницията за шиткоин. Посоката и мястото, където вие се опитвате да ни върнете. С всичките си усилия. С последното посещение на господин доктор Ушина с гърло Костадин Костадинов. Господин Пейков, вие това са вашите усилия. И всичките си пари. Да. Може ли да ги заснемете как? Господин Пейков, поискахте да... Вие изказване? Искам изказване ли да довърша изказването си. И да подчертая, че ако един от тези господа от тая половина на залата ми даде документ, с който да ми покаже, че държи парите си в рубли, а не в евро, аз ще го почерпя специално от собствения си джоб. Ще го почерпя, разбира се, в евро, защото от 1 януари в България ще има евро. Приятен ден! Господин Пейков, вие единствен в залата говорите за рубли, но знаете ли каква е иронията в цялата тази работа? Иронията е, че точно на хора като нас, хора, които ни обвиняват, че ние сме антиевропейци, че всички тези гнусни, долни епитети, които ни лепите, че като не искаме еврото, искаме рублата. Иронията е, че точно на нас се пада отговорната задача да се преборим за пореден път с фашизма, който се разгръща в Европа и с потъпкването на националните суверенитети. Господин Тодоров, не обвинявам вас. Обвинявам тези господа най-отпред, на първия ред. Вие сте просто техни слуги и ги следвате. Тези хора най-отпред, отсъстващия доктор и неговия ляв съсед, извиняйте, че се забавих с думата, някой път не ми идва веднага. Те са хората, които нямат съвест. Вие, слава Богу, сте просто заблудени и имате нужда да ви бъде показана посоката. Затова обичам от време на време да разговарям с вас в кулоарите. На господин Ганев само му казвам да изправя главата. С него няма за какво да говоря, освен в съда. Така че нищо лошо към вас. Просто се опитвам да ви покажа коя е правилната посока. Вас не ви видях в Русия. Когато ви видя, ще ви подръпна за пеша, да ви припомня на къде върви цивилизацията и коя всъщност е нашата посока, ако сме истински българи. И това, което господин Петров ми показахте, аз не мога да съм сигурен, че е българското знаме. На мен ми се стори като да е избелял втория цвят, да е бил син, па да е избелял до зелено. Да. Стори мисля, че е бяло-синьо-червено. И съдейки по поведението ви, именно на това прилича. А що се отнася до репликата последната на господин Биков, да, господин Биков, президента също има нужда да му бъде показан правилния път и също се подхлъзва по опорките на тази партия, защото се надява да вземе техния електорат и да ги изхвърли от парламента, да влезе с гръм и трясък. Искрено се надявам приказките му да са просто начин да си повдигне малко егото и да не вярва в това. Ако се окаже, че вярва, ще е много тежък удар за България. Благодаря.